оставя в ръцете на хора, които не познавам, хора, които не познават моите нужди, не познават моето тяло, не познават моята история. За мен това е смелост. По време на подготовката за раждането е разбрала, че всички проблеми, които могат да възникнат, са резултат на страха. Затова е нямала притеснение, че нещо ще се обърка. Не, нямах такива страхове. Може би много дълго бях изследвала какво всъщност представлява раждането, какво представляват проблемите, които могат да се случат. И стигнах до заключението, че тези проблеми никога не са случайни. Тоест, нещата не се случват в последния момент, а винаги има фактори, които предразполагат, предизвестяват и човек може да бъде подготвен и може да избегне всякакви проблеми. Промяната в избора на това как да раждаме децата си не е лесна, но все пак промяната започва. Сдружение естествено обединява родители, които се стремят да отгледат децата си по възможно най-естествения и близък до природата начин. Олга е председател на сдружението и активен поддръжник на идеите на естественото раждане. В момента основните цели на родилната помощ са здрава майка, здраво бебе и всичко да мине бързо. Но се пренебрегват някои много важни неща и потребности на майката и бебето. Когато казваме майката и бебето да са в центъра на родилната помощ, имаме предвид такива фактори като финанси, като работно време да отидат на заден план и на преден план да излязат такива потребности на майката като сигурност, увереност, подкрепа, спокойствие и потребността на бебето да бъде до майката през цялото време. От естествено са подготвили и петиция за промяна на майчиното и детско здравеопазване. В нейна подкрепа са се подписали вече 1255 души, както и повече от 150 акушерки от 32 различни държави. Имат и подкрепата на няколко международни организации. Предстои петицията да бъде представена и на институциите в България. Най-често нашата петиция е упреквана в това, че отнема правото на избор на жената да роди със секцио. Това не е така. Основната ни цел и основното послание на тази петиция е жената да бъде активна страна в вземането на решението как да роди. Причината раждането да е такова, каквото е в болниците в България сега, не е само в отношението на лекарите и условията. По-важното, за да се случи промяната, е майките да я поискат и да бъдат подготвени за нея. Но имаме случаи, когато изпълняваме капризите в кавички. Двойни кавички. Това не са капризи, това е личната настройка. Много е важна психиката на жената. И когато една жена дойде подготвена за нормално раждане, искам да ви кажа, че гинеколозите сме много доволни от това, защото подкрепяме нормалното раждане, говоря за нормалното, не оперативно. Че всъщност не технологията е тази, която дава шанса на едно раждане, ами естественият процес. Интервенциите в болниците и намесата в болниците са стигнали своя връх и това е нормалният отговор и вече другата крайност, абсолютно необезпокояван, без никаква външна помощ в къщи. Като лично аз вярвам, че истината е някъде по средата. Активното естествено раждане е опит да се намери по-добър баланс между природата и достиженията на съвременната наука. Баланс, при който науката се опитва да разбере и подпомогне природата. Govinda, Govinda, Hari, Hari, Govinda, Govinda, Hari, Hari, Govinda, Govinda, Hari, Hari, Govinda, Govinda, Hari, Hari. Govinda